И здравейте, приятели, това съм аз Workshop и днес ще ви покажа как да си направите автоматична врата от лепкави бутала. Ще ни трябва лепкав бутало, червен камък, червенокамена плоча и някакви блокчета, които вие си изберете, няма значение, аз избирам това, това и това. Така, първо слагаме така, 3 писта и слагаме на блокче. Така. И тук също слагаме така. Така, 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 така и така. Така. И сега да започваме. Първо си направете така. Кажете тук червен камък. Тук, тук. Другата страна по същия начин. Така, така. И не започнах да снимам уроци по Redstone. Тук сложете една червенокамена пакла. И копайте така до другата страна. Слойте пак. Ето. И слагате червен камък. Така. Другата страна пак копайте така. Пак слагате редстоун. И така, готови сме. Сега започваме да запълваме. Ето така го запълвате. Почвате и от тук. Дигате някъде 5 купчета нагоре. Така. И запълвате. Както аз. И запълваме. Ето така. И сме готови. И сега сложиме една. Взимаме сигнални плочи и слагаме тук и тук. И не ви показах как да си направите писта врата автоматична. Това беше от мен. Аз бях Workshop. До нови срещи.